София. Студио Алтин ТВ. Още пари от брата. За най-готиния брат специално. И аз съм го брал. 100 точки за оркестъра. И да. Много специален поздрав от майката на булката за неговия син, за най-красивия син. Аха. И аз самато. Още 50 евро. След години на гурбет, ето пак сме у дома. Сватба прави като приказка. Дай да вдигнем чашите, да посрещнем сватове. След години работа, да отпуснеме душа. Да се радват младите, заедно с тях и старите. 100 години се така да от щастие съм пиян, сълзи от радост само тлям. Мечтаеха за този ден, а реално се сега. Любихме се с години, за нашите деца щастливи, да имат светло бъдеще, да са щастливи. От щастие съм пиян, сълзи от радост само тлям. Мечтаеха за този ден, а реално се сега. Трудихме се с години, за нашите деца щастливи, има светло бъдеще, да са щастливи. И сега много специален поздрав в камерата да снима от